А преди като си пел, верно ли, че си измислял разни текстове на гръцки и на сръбски, защото не си знал текста на песента? Кой ти каза това нещо? Георги го прави. Кой ти го казва? Всичко, аз имам хора на всяко. Георги го прави това нещо. Този човек мога да пее на английски и не мога да разбереш какво пее. Това съм го виждал. Как няма да спирка. Много странно, точно ти пък как ще разбереш какво пее. Това ми е интересно на мене. Какво да си го банал? Аз чак толкова се разбирам, бе. Някои песни ги знам, бе. Аз знам, че ти пееш глупости. А при тебе, ай при него на английски, той е с едно лапнал гъртов, джагара джугара, нещо това онова. Дали? Пее, а при тебе ти как на гръцки ще пееш измислено? Я ми кажи. Импровизирам. Я ми попее малко измислено на гръцки, айде. Дай, да пеем на гръцки. Некоя песен. Няма значение. Ама в която знам текста или не знам? Да, дето не знаеш текста на някоя гръцка песен, дето не знаеш текста. Има ли така? Или някой дето не знаеш измисли текст? Побелях и остарявам на гръцки. Я дай на гръцки, когато да го изпеем. Сол. Да. Сол. Δεν μπορώ να καταλάβω στην καρδιά μου τ' έχω μα απορώ τε καλά ζει έλα στεγώ τε καρδιά μου τε φλυγιάς. Α, τι! Τι λούζεις χώρατε, ρε! Θα λες να γκρούς ότι πέσεις να γκρούς! Κακ λούζεις τεκά, ρε! Ако искаш и на арабски мога да разбира. Я дай на арабски да видим сега. Дай на арабски. Ел хаяха бел хаями Ал махола хуи Ал хама хаи Сейн махала хуи Ал махала махадуи. Да, разбирам. На какви други езици мога да забиеш така? На сръбски. Добре, ясно, разбирам. Това е, между другото, хората, като не знаят, си викат то, как ги знаят тия текстове. Направо ги разбиваш, разбираш. Важното е изпълнението сега, не? Да, разбира се, изпълнението е важно. И важно да го играеш, или ти го играеш. Ма на гръцки много добре се получи. На гръцки е. Направо реших, че пееш на гръцки.